Аз съм майка на 4-годишен син, работя от дистанция на глобална роля и съпруга ми прави кариера. Така че сега, като ви говоря за проблема, в общи линии това е историята на моя живот. Проблема, който бих искала Работека да реши, поне за част от работещите родители в нашия град, е липсата на баланс между пространство за работа, грижа за дете, за семейство, връзка с себе си, грижа за себе си и, разбира се, развитие. Какво се случва в ежедневието на много от нас? Често деня ни е разпокъсан в логистика и координация между различни локации, различни типове активности. Често сме в пространства, които не ни предразполагат да сме фокусирани, да сме вдъхновени, да се грижим за тялото си. Работим в изолация, което вреди на социалния ни мускул, на менталното ни здраве, а да не говорим за тези от нас, които се опитват да работят качествено от вкъщи и в същото време да се грижат за малко дете. Тук има и още една тема. Майки, които се реинтегрират в пазара на труда след майчинство. Често този процес, знаете, е доста рязък и стресов всъщност за тях. Идеята е Работека да е one-stop shop за всички тези неща, да имаме пространство в духа на Стария Русе, което да предлага от една страна coworking услуги, от друга страна допълнителни услуги, свързани с квалифицирана грижа за малки деца в Монтесори стая, защитено пространство, да има бърз и лесен достъп до качествена храна, до спортни дейности и изобщо така наречените well-being активности. Тук вече имаме много, така бих казала, приятели и потенциални партньори в залата за такъв тип неща. Аз самата се занимавам с обучение и развитие и организационна култура от вече 15 години, така че имам много идеи за това как да изградя общност, как да имаме такъв тип дейности, които да подпомагат професионалното и личностно развитие на хората, които ще я посещават. Иначе тя е място за хора, които работят от дистанция, на свободна практика, предприемачи, малки екипи и прохождащ бизнес, работещи родители най-вече, отново майки, които се реинтегрират в пазара на труда, а защо не, дай Боже, и бизнеси, които искат да предлагат една по-съвременна и различна придобивка на своите служители. Основно модела залага на това, което се нарича абонаменти, аз наричам общност. Преди всичко това, което продаваме с Работека и всъщност идеята за общност. Разбира се, ще разчитаме на pay-per-use приходи, на час, на седмица, на месец, както и от допълнителните услуги и партньорства, които ще предлагаме. Накратко казано, това за мен е по-скоро кауза. Идва изцяло от моята лична нужда на майка, която вече 4 години в Русе се чуди как може да няма такова нещо. Така че смятам, че работещите родители, които в момента понасят основния икономически товар на нашата общност, грижат се за малки деца, вярвам много от нас за възрастни хора, родители, баби и дядовци, заслужават да има едно такова пространство, дай Боже да не е само едно.